Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте. Чували ли сте, че в районите около училищата се продават наркотици? Чувала съм, но не съм виждала. Чувала съм, разбира се. Всеки е чувал. Е много ясно. Къде е ясно? Ами, аз съм бил на училище. Вие ползвали ли сте? Да, еми, буди млади години, някой път да. Не, аз не знам за такова нещо. Чувала съм, да. Ами по телевизията редовно го казва това нещо. Аз лично не съм виждал, защото аз не съм и от Русия по принцип. Но по селата, доколко знам, няма за сега. Аз съм от село. Чувал съм. Ставали ли сте свидетел? Не. Тук в, около това училище? Не. Само примерни ученици. Да, възможно има, аз не съм виждал лично. Как можем да се справим с този проблем? Ами с по-засилена охрана около училищата, предполагам. Много трудно. Какви предложения? Някакви проблеми, просто да се наблюдава около училищата. Има полицаи, мисля, доколко знам за тази работа. Според мен можем да се справим, като информираме младите хора, че наркотиците не са нещо хубаво и че вредят на здравето им и че не трябва да се поддават на изкушението. Някак си ми се струва много трудно, или трябва да има някой дежурен педагог от двете страни на училищата, или учениците да им се провеждат предварително занятия за тази работа. Не знам. Някакви идеи? Не. Ми като има полицаи, които да следят какво става покрай училищата навсякъде, трябва да има ред и дисциплина. Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.